си ми ти. Браво на българската група! Втори квартал, трета група! Гаци ми ти! Браво! Прекрасен танц! Прекрасни! Браво! Браво на баща и сини племенничка! Прекрасни кожи! Прекрасен танц! Прекрасен финал на днешния ден! Благодаря ви, приятели! Още един прекрасен кукер пристига! Прекрасен! Браво! Хайде сега един хубав танц на бабугерите!